Здравейте, аз съм Мадонна. Шегувам се. Казвам се Александър, на 17 години от град Белослав, съвсем близо до Варна. И участвам тук благодарение на сторито на Диди на 30 януаря, което качи, което мотивира така да се пратят видеята и затова реших да пратя. И той ме избра, аз бях навън и когато го прочетах това нещо, почнах да скачам, да блъскам, да крещя. Нали, получих нервна криза. Така, реших да се запиша в този кастинг, защото и аз искам да изразя себе си като много хора и затова ще започна от ранните си години. Като в ранните си години бях едно щастливо, но и затворено дете. Бях щастлив да съм навън, да играя, но така периодите, в които бях затворен, това бяха, когато съм вкъщи и съм съсредоточен само да играя с така играчките си, това, което има. Главно обичах конструктори. Имах доста. Нямах лего, но бяха от по-големите. Легото не ми беше така фаворит. И след това намерих начин да изразявам себе си чрез рисуване. Гледах много анимации, Cartoon Network, Disney Channel, Nickelodeon и просто ако харесах някое, нали, от всички тези предавания, които дават, аз започвах много да така, да се направо да влизам в него. Направо живота ми ставаше него, почвах да го рисувам, да мисля за него. Ако има песни, трябваше да ги слушам, разбира се. Но когато влязах в гимназията, спрях се с това и тогава започна така първата крачка в отговорностите, а именно, че тук ще споделя, че се запознах с наистина много нови хора и първото момиче, с което се запознах, надявам се, ако продължа напред да направя колаборация с нея, а именно Силвия. Тя беше това, което аз бях преди. В смисъл, аз бях вече забравил за рисуването, за музиката, а тя беше точно това. И аз бях така много натрапчив да опитам да я променя. И горе-долу успях, защото съм много така настоятелен. И преди 2 години аз открих така изпълнителят, който аз много търсих от толкова много време, а това е Мадонна. И затова в началото казах: здравейте, аз съм Мадонна, защото толкова харесвам Мадонна, че просто Инстаграма ми е Мадонетка. Ще оставя линк в описанието, за да може да видите какво правя всъщност и защо казвам, че съм Мадонна. Толкова много я харесах, че просто непрестанно гледах нейни концерти, непрестанно гледах нейни видеоклипове, четях статии, купих си книги, купих си дискове, плочи, нещо, че нямам грамофон, касети ми подариха. Просто бях един луд фен, колекционер на Мадонна, плакати си събирах така, много рядко се намират, нали, едно време. Намерих човек, който ми даде плакати и просто аз бях един от многото фенове на Мадонна с малка колекция, но с голяма мечта един ден да видя Мадонна. До такава степен харесвах нейните концерти, нейните хореографии, нейното шоу, което представя на своите концерти, че аз просто излизах навън и почвах да танцувам Express Yourself, Vogue, Like a Virgin. Просто имаме моменти, в които умръзвам на хората да правят това едно и също. Има моменти, в които те умират от смях, нали, че го правя, но аз не съм спрял. Мога да ви кажа, че съм толкова ненормален фен на Мадонна, че просто исках да тази година да направя турне. Турнето не е всъщност концерт да направя на Мадонна, с така 10-ти песни да избера на кралицата, да изляза на сцената. То е така в училището,
което е нещо направено като сцена, да изляза на това място и да има и пет човека, но да се изложа яко, но да се сбъдна мечтата. Наслушахте ли се на глупости? Опитвам се да не режа абсолютно нищо, да не обработвам толкова много, макар че ще трябва да обработя. И макар че го записвам за 20 път, опитвам да не се притеснявам, защото не знам, сякаш има някой пред мен, сякаш говори с вас по някакъв начин. И затова сега тази една минута, която ще отделя, е да покажа клипове от това аз за какво говоря всъщност. Какво всъщност е Мадона, т.е. аз, какво съм аз като Мадона, какво е Мадонетка. И клиповете ще са без звук, понеже са с музика на Мадона съответно, затова не се сърдете. И се надявам да се смеете. Включване да каже, че кадрите не са HD, не са изобщо хубави, затова ще оставя линк отдолу в описанието към видео, което има в YouTube, как излизам аз от кашон и ще се радвам да се смее. Добре, сега откъде идва това Мадонетка? През 2019 година гледах едно видео на Сана, в което тя казва, че е работила в Макдоналдс и иска да опита, нали, какво е зад кулисите на голяма американска фирма. И аз също кандидатствах в Макдоналдс, избраха ме, но Макдоналдс е в топло затвори, които са от Варна, знаят за какво говоря, и всички се разделихме. Но аз останах много добър приятел с една от колежките, Нарчин, поздрави. И аз просто исках да развеселя абсолютно всички. С танците си, с простотиите си, с това, което правя, искам просто да развеселя абсолютно всички, даже с това видео. И просто аз непрестанно изпамех цяла нощ, нали, в смисъл тя беше от нормалните хора, които си ляга, аз не си лягах, цяла нощ спамех, пращах и мимове, смешки, мои клипове, говорех простоти и така нататък. И в един така хубав слънчев ден тя каза: "Благодаря, че влезе в живота ми, Мадонетка." И аз: "Мадонетка, това откъде го измисли?" И по време на карантината, така да го наречем, за мен не беше карантина, за мен беше един прекрасен период, в който да си почина така от всичко, да си остана вкъщи. По време на карантината, в първи ми инстаграм, понеже го изтриха в края на 2020 година, качих сигурно на 95% абсолютно всички мои излагащи снимки на сторита, чи на публикации. Просто защото на мен, когато качих тези снимки, ми олекна душевно. И просто знаех, че ще забавлявам там хората, ще се смеят. Всяко чудо за 3 дни ще го забравят, но все пак. И тогава имаше така един период, в който аз започнах така да пиша стихотворения, да изразявам, нали, себе си. И всъщност, после, когато прегледах тези стихотворения лятото, видях, че аз всъщност изразявам това, което не мога да кажа. Всеки проблем, който имам и който е сериозен или несериозен, или чувствата ми, каквито да са агресивни, любовни и така нататък, аз ги правих на стихотворение. И след това, когато прочетах всичко това, аз казах: "Наистина ли това съм аз?" Взех абсолютно всички тетрадки и листчета на това, което съм писал и правил, и го запалих и си казах: "Това е, трябва да приключа с това. Това е вече минало, макар че беше много бързо." И това всичкото се казваше "Моя бунтовнически свят." Или "Моето бунтовническо сърце", не, и двете ги използвах. Вдъхновение от албума на Мадона Rebel Heart беше, нали? И радвам се всъщност, че карантината ми помогна да осъзная много неща за себе си, които бяха важни за мен.
И тази 2020 всъщност беше една доста хубава. Нещо стана. Обяснявах, че 2020 е много хубава година за мен лично, защото аз преоткрих, нали, неща, които винаги съм мислил и трябвало да направя, аз направих. И смятам, че колкото и лоша година да беше, колкото и човешки животи да се загубиха, колкото и хора да се депресираха, каквото и лошо да се случи, винаги има лъч надежда в тунела. И мога да кажа, че трябва да бъдем по-силни и ако всички сме силни, просто тази година да бъде капка в морето. Нека просто да бъдем по-добри и да спазваме така мерките, носете маски, пазете се, за да може да сме повече заедно навън. Макар че 2020 бяхме навън, но аз не мога да кажа също за себе си, защото през 2020 година осъзнах всъщност, че аз съм токсик, така да се изразя на английски. Много съм токсичен в много случаи и съм вредял на някои хора. И в крайна сметка думите, които чух от тези хора, в крайна сметка бяха, че едва ли не аз трябва да им бъда благодарен, че те са ме приели, но всъщност не ме бяха приели. Не бяха приели абсолютно нищо от мен на 100%. Но, както казах, 2020 година за мен беше година на осъзнаване и 2021 година започна така с случайно попадане на един концерт на австралийската певица Кайли Миноук, така че дали ще стана сега фен на Кайли Миноук и ще се вмънеча по нея, не знам. А на всички надявам се рейтинга ми да е добър, за да мога да продължа напред. Обичам ви всички, всички, които сте гледали това видео, сте го харесали, коментирали. Изпращам ви много любов.